Здравейте, хора! Пак от тоалетните на летище София. Така, казвам се Антуана и правя влогове, ако случайно пътувам някъде. И в момента сме се запътили към Барселона, където отиваме при моят приятел за една седмица. Нямаме някакъв конкретен план, освен че утре сме на футболен матч. И може би уикенда ще отидем някъде за една-две вечери, но това е за момента и след една седмица заминавам вече за Амстердам, където започвам и работа. Така, на това летище няма хубав обхват. Не знам защо. Даже не мога да си гледам нещо, имам още много време до полета ми, 2 часа. Даже не мога и по телефона да говоря. Изобщо и ми се спи. Вчера излизахме с една приятелка, тъй като бях в София. Изобщо картинката е пълна. Но днеска какви филми с този багаж? Аз съм с пак много багаж, тъй като се местя към Амстердам. В смисъл, сръчен съм, но пак се местя, така че съм го напълнила до дупка и чантата ми, нея съм я напълнила до дупка и ми се счупи едното колело, което означава, че куфара ми не вървеше и днеска 2 часа съм търсила железари да си намеря гайка, за да си оправя тъпото колелце на колело, на куфара. Просто някакъв пълен кошмар. Както и де, оставям ви. Ще се видим чак в Барселона. Здравейте! Вече сме в Вик, където живее и моят приятел. И като цяло вчера нищо не снимах, защото буквално бяхме да хапнем в сладък ресторант азиатски. И след това бяхме да пинем набързо с неговите приятели и се прибрахме. Не решихме, че няма да излеземе, тъй като бяхме изморени. Пък и тази сутрин имаше Формула 1 в 7 сутринта, така че той трябваше да става рано. Така като идея, сега се оправям, гримирах се, малко май прекалено, но нещо не беше хубава светлината. Както идея, оправям се, обличам се и трябва да ходим към Барселона, защото сме на матч в 9 вечерта. Преди това трябва да хапнем. И така, времето е добре. Ето и моята гледка в момента. Сладичко. Малко е облачно, но добре. Така че, хайде да ходим. I think we have quite a few spots. Yeah. Вече сме на стадиона, аз дори не знам с кой играят все още. До сега не бях развълнувана, но сега като видях стадиончето, вече ми стана такова готино, че ще гледаме матч. Сега тренират ли? Загрява. Добре, загрява. Така, в момента има полувреме. Готино е. За момента Барселона водят, така че хората се радват. Всички сме доволни. Добро утро. Понеделник. Ден 3 или 2 в Испания. Счупих нокът, така че в момента ще го оправим, като го залепим с малко гелче. И така, гаджето ми ме остави, тъй като е на лекции. И аз днес цял ден ще се разхождам
сама. Така че сега се оправям да видим ще се оправя ли с градския транспорт тук или не. И изобщо какво ще правя във Вик, тъй като аз съм го разглеждала вече. Не разбира се целия, но съм била по центъра, така че да видим какво още мога да намеря. И така, ще ви взема с мен да разгледаме малко Каталуния. Добре, купихме билет. Хайде сега към центъра на Вик. Хайде, вече сме в Вик. По малките улички, да ви водя първо в едно кафенце и после някъде в Стария град. Времето поне е добре. Няма да ми е студено, само по пуловер. Значи в тази Испания има повече тротинетки, отколкото хора. Направо всеки обикаля с тия тротинетки, фърчат отляво отдясно хората. Ето го и главният площад. Поне така разбрах. И в момента има сиеста, така че до 6 нищо няма да работи. Но пък аз съм си взела един буклук да си хапвам. Времето е хубаво, така че сега ще се разхождаме. Така като се разхождаме, малко все едно съм в Малта. Такива едни малки сладки улички. Всичко е пясъчно. Така, значи ние сме в Вик, което е в Каталуния. И това си е като отделна провинция в Испания. Те си говорят на каталунски, не на испански. И като цяло все едно имат вражда. Ако тръгнеш да им говориш на испански, те ти казват не разбирам. И искат да се отделят и да са като друга държава в държавата. Тук, Каталуния, тази част, тази област на Испания. Така, разходихме се. Време е да седнем, да хапнем малко сладоледче. Не знам как е възможно да не говорят и капка английски, да не разбират дори къде е тоалетната или как да си поръчам сладолед. Наистина, не знам как е възможно, но тук са много сладки. Се опитват, нали, да ти помогнат, обаче този английски много има труден. Сега да видим как е сладоледчето. Ето, сиестата приключи и всички хора не излезнаха. Пият кафенце, след половин-един час сигурно се почва с вино, бира и алкохолни изделия. Така, нов ден. Ето го и аутфита, ако някой го интересува. Отиваме отново към центъра на Вик. Пак не сме в Барселона днес, оставя го за утре, защото искам да гледам тренировката на Виктор по волейбол, така че трябваше да се остана във Вик. Както и да е, днес е вторник и на центъра има пазар, който е до 2 и свършва след 1 час, тъй като в момента е 12:30. Но въпреки това аз отивам да видим ще хвана ли нещо, да видим тукашния пазар какво представлява. Бях миналия път. Като цяло може да си вземеш дрехи, някаква храна от техните луканчици и така нататък, но да се разходя малко, докато той е в срещи в къщи, да не му преча. Така че, айде! Набързо да покажа ето тази гара, която има една единствена линия и влаковете идват и оттам насам, и от тук нататък. Така че спокойно можеш да се объркаш на къде да тръгнеш. Трябва просто да се знаеш. Така, той вече поприключва, но все пак да покажа. Нищо особено. Можеш да си вземеш и поправки и такива някакви парцалчета. Така, целият град мирише на прасета, защото тук има страшно много кланици. И те са и много известни с тяхното свинско и с техните такива деликатесчета.
които са наистина доста вкусни. Така, вече сме на тренировката. Ето я и нея. Ето я. Мастотик вече бега. Добре. Какво пием, бебче? Вода с джин. Нямам глас, както видяхте. Вчера бяхме на някакво техно парти. По принцип не съм технофен, но там искаха всички, така че... Но много добре се изкарахме. Прибрахме се с първия влак в 6 сутринта и до сега дремвахме. И сега вече отивам към Барселона. Така, малко снощно, но към Барселона. Днес тук е някакъв национален празник на Испания, така че нищо няма да работи, но поне да идем на разходка. Вчера се познах с толкова много хора, чак ми гръмна главата от имена, но с две момичета от тук, от Еразъм на студентите, ще идем до Барселона. Качваше ги в YouTube? Някой съм ги качила, Ahora viene. Така, разходката ни свърши, момичетата се тръгнаха, бяхме на лодка, на всички им стана мега лошо. И сега сме само с Виктор, тъй като той дойде на All You Can Eat Sushi. Сега ще снимам. И този град е толкова готин, толкова готин. Супер жив. Направо тук искам да се прибера и съм попотник. Навсякъде има палми. Уникално. Здравейте! Нов ден. След като аз го прекарах целия в леглото и гледане на сериали, най-накрая станах
за да се оправя, тъй като до вечера ще излизаме. Значи вчера много готино си изкарахме в Барселона, много е яко този град, просто вече се представям как се мисля там да се живея. И има супер много хора, супер много туристи, всякакви националности, всякакви хора, супер много ресторанти, кафета, живо е. Винаги постоянно хората са навън, искат нещо да правят. Много як град. И така, ресторант, в който ядохме, също беше доста вкусен, много сме доволни. За 18 евро на човек, all you can eat суши. И така, след това се прибрахме и то беше късно вече, така че си легнахме. Той е делничен ден. Но днес сме на някакво... Така цяло са само студентски партии във Вик. И сме на някакво color party, като всеки трябва да е в различен цвят. За мен остана черно, така че ще съм basic. А след това сме май на някакво трафик парти, където си слагаш гривна, дали си available, single, non-available и т.н. След това не знам къде ще ходим. Ще видим вечерта какво ще предложи. Така, бяхме до магазина, взехме черна храна и сега дойдохме да хапнем преди да излезнем и сме в много сладко заведените. Така, ето това е входа и ние сме в супер сладката градинка. часа си играе лайф. Чакам винаги, когато сме с Бебче, ще да гладувам тук лигите. Здравейте! Не. От моята любима тераска вече 3:30 и аз пак за 5 пари работа не свърших, освен да изчистя вкъщи и да направя обяд и да събера парането, като цяло нищо, кой знае какво. Ще да ходя на плаж, обаче 3 часа с влака от тук и нещо не ми се пътуваше и затова реших да си остана, да си пия кафенце тук на тераската. 25 градуса е, топличко е, да си се препичам и да си почивам и да го изчакам той да свърши работа. Пък аз през това време да си гледам за квартирки и след това да си правим нещо заедно вечерта. Вчера бяхме на Color Party, както видяхте, и беше много готино. Играхме игри, всеки си беше облякал в отредения цвят и беше донесъл храна в този същия цвят. Така беше много якичко. И след това излезнахме за малко, бързо се прибрахме, 2 часа си бяхме вкъщи. И вече последни дни, днес е петък, в неделя си тръгвам. Мислим да ходим до Валенсия за уикенда, тъй като всички негови приятели ще са там. Но тъй като аз тръгвам в неделя, а летя от Барселона, не знам дали има смисъл да пътуваме, тъй като от тук до Валенсия са 4 часа с каквото и да е. Влак, рейс, кола, каквото и да е, 4 часа. И нещо в посока. Аз ще сме там само за една нощувка, тъй като аз неделя летя, няма как да спя в неделя там. Не знам дали има смисъл, много се чудим какво да правим уикенда все още. И така, аз след това си отивам към Амстердам на студа, затова се опитвам в момента да събера възможно най-много витамин D, че после няма да има. И така, ще се видим после, ако правим нещо интересно, ако не, утре. Така, тръгвам си от магазина. Ще се останем вкъщи да си ядем, тъй като Виктор сготви и аз дойдох да взема някакви залагалки и биричка. И тук навсякъде, даже и на бензиностанции, можеш да си вземеш прясно изпечена багетка. Да си хапваш хлябче, за който обича. И така, хайде сега да ходим да гледаме филмче.
Нов ден и ние отново сме в Барселона. Минахме и през магазинчето да вземем някой друг сувенир. Сега на разходка. В момента сме в някакъв магазин, в който продават коли по принцип. Но можеш да си вземеш и други неща. И целият дизайн на магазина е уникален. Така, в момента сме купили брънч. Казаха, прочетохме, че е много готино и наистина изглежда много сладичко. Сега ще хапваме шакшука и изглежда супер яко заведението. Така, има си и Били кафе до Били брънч ресторанчето. Ето е шакшуката, неговите повече ги чакаме. Хайде, пак сме на сградата. Колкото и да гледам, все не мога да я харесам тази сграда. Втора употреба, от която нищо не мога да си купя, защото пак пътувам с свръх багаж. Така, да приключим и моето влогче. За съжаление, полетът ми към Амстердам е след 2 часа. Сега ще купя подарък на една приятелка, тъй като сега отивам да спя в тях. В Амстердам. Ще си взема нещо да хапна, да пина, да си дочита книжката и като цяло ще стане време да си ходя. И от 30 градуса отивам на 10 на студ. Утре съм на работа, в 7 трябва да стана и в 9 да съм в офиса. Така че пожелайте ми успех на първия работен ден. И така, много ми хареса в Барселона. Надявам се след месец-два да се върна пак. И след време, кой знае, даже да живея тук. Но надявам се да ви е било интересен моя влог. Не съм правила нищо, кой знае какво, но въпреки това. Така, добре, хайде ще се видим, не знам къде, но до следващия път.